Хей, здравейте, приятели, и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео реших да ви представя 16 факта, които не знаете за мен. И така, ако смятате, че ви е интересно видеото, продължавайте да гледате. Факт номер 1. Не харесвам чалгата. Просто не ми допада като тип музика. Факт номер 2. Това е, че аз пиша с лявата ръка. Не умея да пиша хубаво с дясна, но пък съм пробвала и мога да пиша с дясна, но по-хубаво пиша с лява. Факт номер 3. Аз обожавам спагети. Просто не знам защо, обаче много обичам спагети и таратор. Факт номер 4 е, че аз мразя дънки и обичам клинове. Обичам да нося клинове и всякакви въобще, всякакви клинове, не и дънки. В гардероба си мисля, че имам само един чиф дънки, които даже не съм ги облекла. Не съм ги така облекла, да. Така. Факт номер 5, който си мисля, че почти всички правите така, но аз обожавам да слушам музика през свободното си време. Я ми напишете долу в коментарите, дали вие правите така. Като заговорихме за музика, нека да преминем и към факт номер 6. Така, не знам точно как. Да, към факт номер 6. И това е факта, че по-голямата част от музиката в телефонът ми е английска. Слушам по-малко българска, отколкото английска музика. Номер 7. Това е, че аз имам повече тениски, отколкото блузи. Обичам да нося повече тениски през зима, лято и въобще какъвто и да е сезон, отколкото блузи. Факт номер 8. Това е факта, че аз обичам да правя всякакви експерименти с лак, маникюр и въобще най-различни експерименти. Ако искате вие да видите един, напишете ми долу. Когато се лакирам, всъщност, да. И това сега вече ще бъде факт номер 9. Когато се лакирам, винаги първо лакирам дясната си ръка, а после лявата. И повечето пъти, едната седмица, когато, да кажем, в неделя вечерта си правя маникюр, винаги лакирам само едната ръка. Това правите ли го вие така? Просто може би защото ме домързява да лакирам и двете ръце и затова само едната, а на другата по-скоро може би само една лека основа правя. Номер 10. Това е факта, че аз не нося поли, мразя поли, въобще не ги харесвам. Номер 10. Ако имам рокля, въпреки че аз да имам една рокля, винаги под роклята нося къси панталонки. Не знам защо, но просто така съм свикнала с роклята и късите панталони под тях. Факт номер 12. Обичам тъмни цветове, но обичам тези по-светлите, въпреки че летния ми маникюр беше с по-светли, обичам по-тъмните цветове. Факт номер 13. Моят любим цвят е лилаво. Факт номер 14. Това е факта, че аз обожавам моите домашни любимци. Моите, мисля, че бяха около вече 3 кучета и една котка. Всъщност бяха 3 котки, но разбира се, не са били всичките заедно. Първо съм имала едно кученце, Джеси, разбира се. Тя е много стара. Мисля, че може би някъде тук ще има и една нейна снимка да я видите. След което се появи Рони, тъй като моят куче нещо не беше добре и почина, за съжаление, да. След което се появи и Рони. Взехме го малко по-голям. Мисля, че стопанина ни излъга, като каза, че е на 9 месеца. Но да, беше малко по-голям. И след него, може би една-две седмици, дойде и Джеси. Вие ще я видите. Някъде тук вече трябва да изникват някакви снимки. И да, и Джеси и Рони, разбира се, имаха и котрета. Ето тук някъде. Ще ги видите. И разбира се, след Джеси, тъй като не можахме да се справим с двете кучета, а малките ги продадохме помежду другото, си взехме и моята Доли, където ето тук ще има една снимка на нея. Вие сте я виждали в момента, тя хърка. И така, нека да продължаваме просто нататък. И
дойде време за предпоследният факт. 15. Това е факта, който ми е най-ужасният факт, поне за мене. Аз съм много отвеяна. Не знам вие дали... Не, всъщност вие мисля, че не знаете, но аз съм много отвеяна. Много пъти съм си забравила нещата. А те са под носа ми, разбирате ли? Един път съм се върнала от, да кажем, една спирка до вкъщи, защото си мислех, че съм си забравила телефона, но въпреки това той е бил в чантата ми. Така че, нали, смешно, забавно. Но да, доста съм си отвеяна и това си го признавам и си го знам. И така, време е, дойде и вече последният ред. Факт номер 16. И това е, че може да мразя зимата, аз я мразя, не я харесвам. Просто харесвам и така да се поснявам, но да бъда лека зима, да не е чак толкова тежка, студена и... Да, мразя да ми е студено. Но пък може да мразя да ми е студено, но съм родена през зимата. Да. А кой ще отгадне на коя дата е? Ето една подсказка. От 1 до 10 някъде. В началото съм. Да. Напишете долу в коментарите. Да видим. Вие, кой ще познае кога съм родена точно? И така, приятели, това бяха 16-те факта за мен. Кажете ми, ако някой факт и вие го притежавате, да не съм само аз, напишете ми кой факт ви е най-така интересен, който притежавам аз и кой ви е удивил, да кажем, така да го кажем. С вас ще се видиме другата седмица, може би, или пък тази, не знам точно. Така че, а до тогава, може би, ето тук някъде от тази... Не, от тази страна съм сигурна. Или от тази ще има... Некъде тук може да се абонирате за моят канал. Ето тук някъде ще бъде моето предишно видео и анимацията тук отдолу. Така че не забравяйте да ги погледнете и натискайте и камбанката, за да видите моите клипове, които ще качвам. Видеа. Така че, аз също така може да коментирате отдолу вашата песен, която искате да пусна в топ 10, да знаете. Също така и за въпроси и отговори ще има отдолу пак. Може да коментирате вашите въпроси и аз ще отговоря някъде към края на декември на всички тях. Останалите неща долу в описанието. Така че, това беше от мен. Чао и до скоро виждане!